Добър вечер, България! Аз съм Орлин Горанов, а вие гледате последният печели. Остава само един ден до старта на УЕФА Евро 2024 година. Затова аз ще продължа традицията от изминалите дни и ще задам поредният откриващ въпрос, свързан с футбола. От колко метра се изпълнява наказателният удар ДУСПА? Хайде да играем последният печели! Уважаеми зрители, правото първи да влезе в студиото, разбира се, получава нашия действащ шампион Иво Шалаверов. Добър вечер, Иво. Здравейте, господин Горанов. Добре дошъл отново в студиото на последния печели. Как си? Чудесно. Готов ли си за следващата победа? Ще се борим. Ето ги и днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Богдан Калчев. Добър вечер, Боби. Добър вечер, господин Горанов. Добре дошъл при нас. Аплодисменти за третия играч. Нейното име е Бинка Ханджиева. Добър вечер, Бинка. Добър вечер. Добре дошла при нас. Благодаря. Аплодисменти за четвъртия играч. Неговото име е Красимир Георгиев. Добър вечер. Добър вечер, Краси. Добре дошъл при нас. Като кавалери винаги започваме първо с нашата дама, така че Бинка, какво трябва да знаем за теб? Разкажи ни за себе си. Живея в град Сопот, работя в машиностроително предприятие, което се намира в града. Обичам да чета книги, да слушам музика, да си разхождам в природата. Много ти благодаря. Да видим обаче как ще протече твоята игра. Аз съм сигурен, че тя ще бъде забавна на първо място. И ти пожелавам да бъде и успешна, за да те отведе право в трети кръг. Благодаря. На добър час. Благодаря, какво трябва да знаем за теб? От Бургас съм, от 89-та година живея във Варна. Там срещнах любовта на живота. Си имам две прекрасни деца, момиче и момче, на 53 години. Занимавам се с софтуер. Какво не прави любовта? От Бургас във Варна. Но пак си на море. Къде ти харесва повече? В Варна ми хареса. Аз когато живеех в Бургас, как да отида да живея във Варна. То се случи. То се случи, да. Как се забавляваш? Разкажи ни още за себе си. Хобита някакви, свободното време, какво правиш? Излизам основно с децата, ходим на кино, ходим на планина, ходим на плаж. Нищо интересно. Напротив, това е много интересно. Времето, прекарано със семейството, е най-скъпоценното в този живот. Така е. Нека да се забавляваш в днешния епизод, Богдане, и разбира се, играта ти да е успешна, за да те отведе в трети кръг. Благодаря ви. Краси, какво трябва да знаем за теб? Красимир Георгиев. Живял съм дълги години в чужбина. Сега съм се върнал. Живея в Бургас в момента. От къде дойде, че да отидеш в Бургас? Ами, ние идвахме много време на почивка в Бургас и си купихме тук вече да се установим така. Ми браво, да, чудесно. С кой занимаваш, ако не е тайна? Бояджия съм дълги години. Теб кой те мотивира да дойдеш при нас? Гледам много предаването и много знам въпросите. Викам, чакай да се запиша. Ми ето, една мечта вече е сбъдната. Да. Добре, Краси, пожелавам и на теб много забава в днешния епизод и, разбира се, успешна игра, за да се срещнем в трети кръг. Представям ви нашия четирикратен действащ шампион Иво. Иво, каква ще бъде твоята визитка за днешните играчи? Казвам се Иво Шалаверов, на 60 години, от град Велико Търново. Завършил съм Стопанска академия, град Свищов, специалност финанси. По занимание съм търговец. Интересите ми са в областта на история, литература, музика, кино. А не съм те питал, Иво, до сега с какво търгуваш? Ако не е тайна. Ами с дрехи основно. Основно с дрехи. Опитваш се да направиш клиентите по-красиви. Да. Да им дигнеш самочувствието. Точно. Пожелавам ти много забавна и успешна игра в днешния епизод, Иво, и да се срещнем в трети кръг. А сега да разберем кой ще отвори днешната игра. От колко метра се изпълнява Иво? 11. Какво се изпълнява от 11 метра? Дуспата във футбола.
От колко метра се изпълнява наказателният удар до спа? Да, верен отговор. Иво получава правото да отвори днешната игра. Така, и преди Иво да направи своят избор, ето ги нашите сфери на познание за първи кръг. Маргарита, прякори, зад решетките и фестивали. Иво, ти си на ход. Аз имам тактика, ще я следвам и днес, фестивали за 40 точки. Ето е тактиката на шампиона. Първо отваря всички топ въпроси. Първият в фестивали звучи така. Какво е името на фестивала за операторско майсторство, който се провежда в град Попово? Иво. Златна камера. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Фестивал за операторско майсторство. Град Попово. Така. Първите 40 точки влизат в моята банка. Тук верният отговор е Златното око. Фестивалът се провежда веднъж на две години от 1998 насам. Създаден е в памет на родения в Попово кинооператор Димо Коларов, който е работил над шедьоври като Козия рок, Бялата стая и Понеделник сутрин. Иво, следващ избор. За трешетките за 40 точки. Добре, да надникнем за трешетките с топ въпроса. Кой британски актьор изпълнява ролята на затворника Чарлз Бронсън във филма Бронсън от 2008 година? Иво. Емилио Стивес. Не, той благодаря ти. Втори, трети, четвърти шанс. Затворника Чарлз Бронсън. Още 40 точки в моята банка, а верният отговор на този въпрос е Том Харди. Филмът разказва историята на един от най-дълго лежалите затворници в Обединеното кралство. Чарлз Бронсън. Той е роден с името Майкъл Питърсън и е осъден за въоръжен грабеж през 1974 година. Бързо си спечелва репутацията на жесток и опасен затворник, нападайки други затворници и надзиратели и взимайки заложници, което води до удължаване на неговите присъди. И в началото на май 71 годишния Бронсън участва в нов инцидент в затвора. Иво, следващ избор. Да продължим с прякори за 40 точки. Добре, ето го и третия топ въпрос. Прякори. Кой древногръцки философ, известен като съавтор на атомната теория, е наричан смеещият се философ? Иво? Сократ. Благодаря ти, не е Сократ. Втори, трети и четвърти шанс. Краси. Педагор. Не е Питагор. Трети и четвърти шанс за Бинка и Боби. Бинка. Пробваме с Платон. Трета грешка. Богдане, ти си на ход. Не знам. Добре. Още 40 точки в моята банка. Тук верният отговор е Демокрит. Етичните му идеали са имали много общо с тези на Епикур. Той е държал на доброто настроение, на търсенето на удоволствието, но с умереност и недопускането на страха от смъртта да унищожи удоволствието от живота. Това е причината той да бъде наричан смеещият се философ и да бъде изобразяван винаги усмихнат. И в следващ избор. Да продължим с Маргарита за 40 точки. Отваряме и последният топ въпрос. Коя актриса получава Оскар за ролята си на Маргарет Тачър в Билград? Бинк. Мерил Стрип. Добре дошла в играта, Бинка. Верен отговор и 40 точки в зелената банка. Коя актриса получава Оскар за ролята си на Маргарет Тачър в биографичния филм? Помниш как се казва този филм? Желязната лейди. Точно така. Биографичния филм Желязната лейди. Самата Тачър през 1970 година заявява, че няма да има жена министър-председател през нейния живот, тъй като мъжкото население е твърде предубедено. Пет години по-късно тя става лидер на консерваторите, измествайки Едуард Хийт.
А през 1979 става първата жена министър-председател на Обединеното кралство и изобщо в Европа. Така, Бинка, сега сме втория цел. Следващ избор. Маргарита за 10. Добре, Маргарита за 10. Ето го и въпрос. Поразместихме малко схемата на нашия шампион. На базата на какъв вид алкохол се приготвя коктейла Маргарита? Иво. Водка. Водка е грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. А, Бинка, слушам те. Джин. Джин. Не и джин. Трети, четвърти шанс. Значи не си пила, Маргарита. Богдане, Краси, вие сте на ход. Богдан. Ром. Ром. Мине и ром. Краси. Това го знаех, но смисъл, правил съм даже Маргарита, но в момента ми излезна от такава. Ай. Добре. 10 точки в моята банка, а тук верният отговор е текила. Историите за произхода на коктейла са много. Както и вариациите, разбира се, на самата напитка, но тя винаги съдържа текила. Макар и да не може да бъде потвърдено от къде точно произлиза Маргаритата, се смята, че тя е продукт на граничните региони между САЩ и Мексико. А Бинка продължава да избира сфери. Прякори за 10. Добре, 10 в прякори. Звучи така. Кой известен германски футболист и треньор е наричан Кайзера? Иво. Франц Бекенбар. Верен отговор. И шампиона се записа. Франц Бекенбауер, Кайзера. Той е смятан за един от най-добрите футболисти на Германия. И един от малцината, печелили световната купа и като играч, и като треньор. По-голямата част от професионалната му кариера преминава в отбора на Байер Мюнхен. За съжаление, той напусна този свят в началото на тази година. Иво вече избира сфери. Слушаме те, Иво. Да продължим с Маргарита за 20 точки. Ето го и въпроса. Какъв е бил по професия авторът на романа Майстора и Маргарита? Иво. Лекар. Верен отговор, още 20 точки в шампионската банка. Какъв е бил по професия авторът на романа Майстора и Маргарита, Михаил Булгаков, преди да започне да пише? Да, той е бил лекар. Най-вероятно писателят избира медицината под влияние на своето семейство, тъй като чичовците му са били лекари, но в крайна сметка той се отказва от нея заради писането. Подобно на Чехов, който също е практикувал медицина. Булгаков често използва професионалните си познания в своите произведения. Иво, следващ избор. Да продължим с прякори за 20 точки. Добре, прякори 20 точки. Ето го е въпрос. Какви са рожденото име и фамилия на писателя Елин Пелин? Иво. Димитър Стоянов. Пореден верен отговор, още 20 точки в жълтата банка. Големият писател често е наричан певецът на българското село. Използвал е много различни псевдоними, но става известен именно като Елин Пелин. На него е кръстен и едноименния град, който се намира близо до неговото родно село Байлово. Продължаваме его напред. Продължаваме с за трешетките за 20 точки. Добре, 20 точки за трешетките звучи така. Какво е името на замъка, в който е затворен героят на Александър Дюма, Едмон Дантес, Бинка? Замъкът Ив. Верен отговор, 20 точки в зелената банка. Героят от романа, граф Монте-Кристо, прекарва 14 години затворен в тази крепост. След като успява да избяга, той приема самоличността на граф Монте-Кристо и започва да отмъщава на хората, които са го предали. Островът с прословутия замък Ив съществува реално и се намира в залива близо до град Марсилия. Бинка, следващ избор. Заповядай. За трешетките 10. Добре, 10 за трешетките. Звучи така. В кой град се намира единственият женски затвор в България? Бинка. Сливен. Верен отговор, още 10 точки в зелената банка. През 1962
на мястото на полумасивни паянтови бивши стопански постройки, започва ново строителство за нуждите на затвор, към който през годините продължават да се добавят нови пристройки. Има и отделение за лишени от свобода мъже, които са настанявани там за нуждите на обслужващата дейност. Отново ти си на ход, скъпа Бинка. Да затворим сферата за тришетките. С най-голямо удоволствие затваряме тая сфера. Ето го и въпроса за пет точки. На кой остров в залива на Сан-Франциско се намира Богдане? Алкатрас. Добре дошъл в играта, Богдане. Пет точки в синята банка. На кой остров в залива на Сан-Франциско се намира бившия затвор, наричан Скалата? Точно така, Алкатрас. Един от най-опасните престъпници е бил там. Кой е той, знаете ли? Ал Капоне. Точно така. Ал Капоне. Малцина са правили опити да избягат от там. И повечето били залавени, убивани или са се удавили. За един от случаите разказва филма «Бягство от Алкатрас» с участието на Клинт Иствуд през 1962 година. Трима затворници изчезват. И така и не са открити никакви следи от тях. Спекулациите, че може да са оцелели, продължават и до днес. Бог да не е следващата изборна. Нека да е Маргарита за пет точки. Затваряме и тази сфера. Ето го и въпроса. В кой град, известен като градът на стоте войводи, Иво? Сливен. Точно така, Сливен е градът на стоте войводи. Пет точки в жълтата банка. Въпросът продължава така. В кой град, известен като градът на стоте войводи, е родена певицата, коя според вас? Маргарита Храмова. Точно така, Марги Хранова. Тя е от Сливен. Но израства в София. Преди 1944 година баща ѝ е бил царски офицер, разпределен в Сливенския гарнизон. Няколко години след раждането на бъдещата певица, семейството се премества в София. Първият и официално регистриран студиен запис в Българското национално радио е от 1969 година на прочутата песен When a man loves a woman. Иво, заповядай! Да продължим с фестивали за 20 точки. Добре, фестивали 20 точки. Ето го е въпросът. Кой град беше дългогодишен домакин на фестивала Златната ракла? Иво. Пловдив. Верен отговор, 20 точки. Отново шампионската банка. Началото на Международния телевизионен фестивал е поставено през далечната 1968 година в София. Но в последствие започва да се провежда ежегодно в Пловдив. Последното издание на Златната ракла е през 2009 година, когато организаторите обявяват, че поради финансови причини няма да могат да продължат с провеждането на събитието. И така, Иво, последни три въпроса в две сфери. Да продължим в сфера фестивали с въпроса за 10 точки. Ето го и въпроса за 10. Последният въпрос за 10 точки в първи кръг. На филмовия фестивал в кой град се връчва наградата? Златна палма. Бинг. Кан. Кан ти носи 10 точки. Верен отговор. Журито на фестивала в Кан връчва наградата Гран При до 1954 година, когато борда на директорите решава статуетката да бъде палма в знак на почет към герба на града. От тогава дизайнът е претърпял много промени, но наградите винаги са изработвани ръчно и са уникални. Бинка, последни две сфери за затваряне. Коя ще е следващата? Фестивали за пет точки. Добре, фестивалите за пет звучат така. В кой германски град се провежда Октоберфест? Иво. Мюнхен. Мюнхен ти носи пет точки, Иво. Верен отговор. Фестивалът води началото си от 1810 година и възниква като празненство за сватбата на престолонаследника на Бавария, бъдещия крал Лудвиг I. Бирената фиеста се провежда ежегодно
и е едно от най-популярните събития в света. Тази есен предстои 189-то издание на фестивал. Какво се случва в края на първи кръг? Двама души са начело с равен резултат. Бинка и Иво, 80 точки, техните банки. Второто, де-факто, третото място е за Богдан с 5 точки. Краси още не се е записал, но едни 5 точки са още в играта, Краси. Къде обаче ще отидат тези 5 точки, ще разберем веднага след нашите реклами. Така че останете с нас. Ето ни веднага след рекламите. Последната сфера с 5 точки в нея е прякори. Ето го и последния въпрос за първи кръг. С кой артистичен псевдоним е известен певецът? Влади Ампов. Иво. Графа. 5 точки летят към Шампионската банка. Верен отговор. За пръв път графа се качва на сцената, когато е на 10 години. Изпълнявайки песен с своите родители, които също са музиканти и част от три успешен случай. Днес той е един от най-успешните български музиканти и има над 50 награди за своето творчество. Като включително е обявяван и за изпълнител на десетилетието. Така че аплодисменти за графа! И така, за втори кръг поема Иво, Бинка и Богдан. За жалост с Краси трябва да се разделим. Как си, приятели? Ами много добре, хареса ми. Има и още много поводи за радост и повече време за любимите хора. Благодаря ти, че беше при мен. Довиждане и приятна вечер. Чао! Предаването беше много добре. Чувството е съвсем различно от екрана. Останете добри. Доброто е вечно, злото бързо свършва. Саморазрушава се. Уважаеми играчи, добре дошли във втори кръг на последния печели. Иво е с най-висок резултат и той ще отвори играта във втори кръг. А всички въпроси аз ще ви задам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от фонда на Българската национална телевизия. Преди Иво да направи своят избор, ето ги и нашите сфери на познание за втори кръг. Гърция, Алиса и Алисия, вкусно и владетели. Иво, ти си на ход. Ами за начало да си помъчим с един труден въпрос. Владетели за 80 точки. Ето го и видеото. Колеги. Кралица Маргарета шокира страната в новогодишната вечер, когато обяви, че планира да стане първият монарх на Дания от близо 900 години, който доброволно се отказва от трона. Тя официално абдикира, след като бе монарх в продължение на 52 години, а огромно множество се събра в Копенхаген, за да стане свидетел на този исторически момент. Кой е настоящият крал на Дания? Иво. Фредерик VII. Благодаря ти, грешен отговор. Втори, трети шанс. Бинг. Хакон. Благодаря ти. Втора грешка. Богдане. Не знае. Добре, 80 точки са мои. Верният отговор тук е. Да, Фредерик. Но десети. Той се възкачи на престола на Дания в началото на тази година, след абдикацията на майка му, Маргарета II. Той е известен като почитател на рок-музиката и запален спортист. Участвал в няколко маратона, както и в едномесечна експедиция в Гренландия с кучешки впрягове. И в следващ избор... Да продължим с вкусно за 80 точки. Добре, ето го и видеото за 80 във вкусно. Си времето в мисли, имам ли нужда от тях? Екранът блести в мен, разказва за всеки от нас. Гледам объркан пред теб, объркан е целия свят. Сладки пороци пред мен, по-сладки от шоколад. Дали ще се слееш с мен? Дали ще се спием в нощта? Сладък е всеки момент, по-сладък от шоколад. Обичате ли шоколад? А, Богдан, слушаме те. Свилен Ноев. Ти залагаш на Свилен Ноев. Верен отговор, 80 точки летят към синята банка. Да, въпросът звучи така. Какви са малкото и фамилно име на вокалиста на група Остава, който чухте да изпълнява песента Шоколад?
Точно така, Свилен Ноев. Групата е създадена през 1991 година в Габрово, а Свилен се присъединява към тях 4 години по-късно. Песента «Шоколад» е пусната като сингъл през 2013 година и им носи редица награди, като се задържат цели 6 седмици на първо място в класацията ТОП 100 на България. Богдан, е следващ избор. Нека да е вкусно за 50. Добре, оставяме във вкусното. Ето го и видеото за 50. Човек може да отиде да ги види как се прави коняка, как, къде го претакат и така. И разбира се, да си вземе. И затова, като погледнете арменското знаме, то е червено, синьо и оранжево. И казват, че нали, червеното е кръвта, синьото е свободата, оранжевото е пшеницата, но същевременно пък твърдят, че горе е нар, посредата е гроздето, а най-долу... Кой костилков плод е един от националните символи на Армения? Бинг. Праскова. Благодаря ти, не е праскова. Много вкусен плод. Богдане. Слива. Не и слива, Богдане. Иво. Нар. Нара не е костилков плод. Благодаря ти. Трети грешен отговор. А, верният отговор тук е. Кайсията винч. Тя е отглеждана в страната още от древността. Според някои източници, самият Александър Велики я занася оттам в Гърция, за да се разпространи по-късно из цяла Европа. В Армения се приготвят всякакви неща от кайсии. А от дървесината им се изработва и популярният музикален инструмент – дудук. Дори Международният филмов фестивал в Ереван носи името Златна кайсия. Богдан беше наред да избира. Да. Слушаме те, Богдане. Нека да е владетели за 50. Ето го въпроса за 50 точки във владетели. Такъв се яви пред нас великият Иван Александър, царстващ над всички българи, който се прояви в големи и силни битки. И силно унижи гръцкия цар, като го плени и завзе със сила от него Несевър и цялото Поморие с Романия, а заедно с тях Видин и цялото Подунавие чак до Морава. Останалите градове и села, области и селища тичаха и се прекланяха пред нозете на този цар. През кой век се възкачва на престола, Богдане? 14. 14-ти ти носи 50 точки. Браво, Богдане. През кой век се възкачва на престола цар Иван Александър? Той се възкачва през 1331 година и властва 40 години, което го нарежда на второ място по продължителност на управлението, след цар Петър. Някои източници сочат неговия син, цар Иван Страцимир, за втория най-дълго управлявал. Но той е владетел само на Видинското царство. А Бог да ни избира следващата сфера. Да останем владетели за 30. Добре, затваряме тази сфера. Ето го и видеото. Българи, с манифест от днешна дата моят възлюбен баща възвести отказването си от престола в моя полза и с това велико самопожертвуване пред върховните интереси на нацията даде пример за неизменна обич към България. Обявявам на българският народ, че от днес аз встъпвам на престола на българските царе под името цар Борис III. Кой български владетел абдикира в полза на цар Борис III? Иво. Цар Фердинанд. Верен отговор, 30 точки в жълтата банка. Борис се възкачва на престола в много тежък за държавата момент. В края на Първата световна война. Цар Фердинанд абдикира след подписването на Солунското примирие от септември 1918. Твърди се, че първите му думи към 24-годишния Борис били: от сега нататък аз съм твой поданик, но аз съм и баща на ваше височество. Продължаваме с Иво напред. Следващ избор. Да продължим с Алиса и Алисия за 80 точки. Ето го и видеото. Как се нарича всъщност Луис Карел по паспорт, като математик е предлагал, разсъждавал и така нататък с вече своите студенти. Като наставник на студенти. Водещ кръжок математически. Защото всъщност едно от нещата, които, например, той предлага, е как можем да останем в една и съща дата.
Какви са рождените имена на писателя? Луис Карол. Ще прибера още 80 точки. А верният отговор тук е... Чарлз Доджсън. Чарлз Латвич Доджсън. Той е роден в Англия през 1832 година. Освен писател, той бил и логик, математик и фотограф. Вдъхновението за Алиса той получава по време на пикник край река Темза, където за да забавлява децата, той започва да им разказва историята за Алиса в подземния свят, която в последствие прераства в добре познатия ти шедьовър. Така, Иво, продължаваме с теб отново. Ами да видим сферата Гърция за 80 точки. Отваряме и последния топ въпрос. Ето го и него. Пътя беше наистина, бих казала, трънлив. До 2018 година всъщност ние почти не разполагахме с нищо. Минахме през Европейската комисия, през одобрение за въпросните грантове и дългосрочен заем от 25 години. И чак 2019 година подпишахме ключовите споразумения октомври, които правиха възможно да се активира строителството. Така, Бинка, слушам те. Рискувам. Бургас, Александрополис. Съжалявам, наистина рискува. Грешен отговор. Втори дете шанс, ето въпрос. Край град Комотини и кой български град са изградени крайните точки на междусистемната газова връзка? Гърция-България. Иво. Родозем. Благодаря ти, не е Родозем. Бог да не всичко е в твоя ръце. Не се сещам. Добре. Верният отговор тук е Стара Загора. Общата дължина на съоръжението е 182 км, като по-голямата му част е на българска територия. Преносният капацитет е 3 милиарда кубически метра годишно, но е с потенциал за увеличаване до 5 милиарда. Продължаваме отново с Иво. Да продължим с Гърция за 50 точки. Ето го и видеото. Там, където водите и се вливат в Егейско море. За целта трябва да стигнете до Александрополис, а после да поемете към Делтата за разходка с някои от лодките, които чакат там. И така, предложение номер едно. Ако някой иска да види... Кое е мястото, където се влива... Коя река минаваща по границата между Гърция и Турция се влива в североизточната част на Егейско море. Иво. Марица. Верен отговор и 50 точки са в жълтата банка. Коя река, минаваща по границата между Гърция и Турция, се влива в североизточната част на Егейско море. А откъде извира Марица? Рила. Точно така. Рила, след като напуска България, почти през целия си път тя бележи границата между Турция и Гърция. Делцата й се слави с изключително биоразнообразие и в двете държави са изградени посетителски центрове, където туристите могат да се насладят на разходка с лодка и да наблюдават разнообразието от птици, намиращи убежище из малките острови в района. Така, Иво, продължаваме отново с теб. Да продължим с Алиса и Алисия за 50 точки. Последната 50-ка изглежда така. Колеги? Първото ми състезание беше лоу-кик. Спомням 2018 година края. Беше в Плевен. И бях много ентусиазирана за него. И имах много голямо желание да отида там и да победя. Излязох с голям хъс, спомня си го, беше едно от най-хубавите ми състезания и много исках да победя на него. И го направих. Станах първа на първото ми състезание. Коя състезателка по кикбокс видяхте? Иво. Алиса Георгиева. Добър опит, грешен отговор. Втори, трети шанс. Бинг. Да пробваме Алисия Николова. Грешна проба. Втори грешен отговор. Богдане, ти как ще опиташ? Не знам. Аз прибирам тези 50 точки, а верният отговор е Алисия Сусанина.
младата надежда на българския кикбокс, е родена в Дупница. И тя е носител на републикански, европейски и световни титли в стила лоу-кик. И е част от националният отбор на България. Така че стискаме и палци за още много, много победи. Продължаваме отново с Иво. Да затворим вкусно за 30 точки. Добре, затваряме вкусното. Ето го и видеото. Здравейте, мили приятели, нямам търпение да ви представя рецептите, които ще видите днес. Рецепти, които ще накарат вашия организъм да живее истински пълноценно. Моят гастроентеролог, доктор Ханджиев, с който сме приятели от години, и той разглежда моята храносмилателна система като оцеляла през цялото това време, твърди, че минимум два пъти седмично човек трябва богато да похапва супи. Кабинка, слушам те. Ути Бачваров. Да, той беше. Но отговорът ти е грешен. Втори, трети шанс. Бог да не ти как ще отговориш. Петър Бачваров. Това трябваше да ми кажеш. 30 точки летят към синята банка. Верен отговор. Какво е малкото рождено име на Ути Бачваров? Петър е верен отговор. Петър Бачваров, който е най-популярен като водещ на кулинарни предавания, е роден в София и израства в артистично семейство. Негов дядо е големия български актьор Стоян Бачваров. Майка му е била директор на телевизионния театър в БНТ. А самия Ути също е завършил ВИТИС. Има изяви като актьор в киното и е известен с страстта си към лова. Бог да не е следваща сфера за затваряне. Нека да е Гърция за 30. Добре, затваряме само сферата. Ето го и видеото. Съкровищницата на източно-православната вяра, а целият полуостров е посветен на Божията благодат. Това е най-старата съществуваща монашеска република и според нейните закони, създадени преди повече от 1000 години, жените не могат да я доближават на по-малко от 500 метра. Забранени са дори и изображенията на жени. Така, отново Богдан. Атон. Още 30 точки в синята банка. Да, въпросът звучи така. За кой полуостров се говори в отказа? Точно така, верен отговор за Атон. Света гора. Днес на полуострова има общо 20 манастира, 17 от които са гръцки и по един руски, сръбски и български. Достъпът до Света гора е контролиран и дори за мъжете е необходимо издаването на документ, подобен на виза, който се нарича Диамонитирио. Този документ важи за 4-дневен престой. Така че, момчета, ако сте решили да тръгвате към Атон, ви трябва Диамонитирио. Какво се случва в края на втори кръг? Начало е Богдан с 195 точки, следвано от Иво. 165, Бинка е с 80. Еди 30 още са в играта, Бинка. Но къде ще отидат тези 30 точки, ще разберем веднага след рекламите по Българската национална телевизия. Така че останете с нас. Точките са 30, сферата Алиса и Алисия. Ето го и последното видео за втори кръг. 12 глави, 12 илюстрации. И по някакъв начин той вкарва от символиката на характерните за него емблематичните му творби. Да. Използва разсичащия се часовник, например, за чайното парти с шапкаря и зайка. Което е съвсем подходящо, разбира се, тъй като чайното партия в Англия е много важно и се случва точно в определен час. За илюстрациите на кой известен художник? Сюрреалист, Иво. Салвадор Дали. Това е верен отговор и 30 точки летят към Шампионската банка. За илюстрациите на кой известен художник? Сюрреалист. Към книгата Алиса в страната на чудесата се говори в откъса. Точно така, Салвадор Дали. Произведението на Луис Карол е вдъхновило редица художници. Салвадор Дали рисува своите илюстрации през 1969. Испанският художник създава 12 хелиогравюри. Процесът им на изработка е смес между графика и фотография, при който цветовете се появяват при излагане на слънце. И така, ситуацията в края на втори кръг е много интересна. Двама състезатели с еднакъв резултат и това ще са играчите в трети кръг.
А за жалост с Бинка трябва да се разделим. Как си, Бинка? Благодаря, добре. Дойдох, видях, не можах да победя, но поне се забавлявах. За мен това е изпълнена цел на 100%. Така че аз ти изпращам с аплодисменти, много ми хареса твоята игра. Пожелавам много-много сбъднати мечти от тук нататък и повече време за любимите хора. Благодаря. От мен приятна вечер, всичко най-добро. Благодаря. Успех. Преживяването е страхотно, атмосферата в студиото е чудесна, Орлин Горанов е прекрасен, така че съветвам всички, които се колебаят, да се запишат без никакво притеснение. Уважаеми господа, добре дошли в трети кръг. Ах, че е ситуация. И тъй като сте с еднакъв резултат. И ние влизаме в футболните терминологии. Ще трябва да изиграете едни дуспи, момчета, за да разберем кой от вас ще получи правото да стартира играта в трети кръг. И въпросът е следния. Кой е най-ниско разположения воден басейн на повърхността на Земята? Иво. Мъртво море. Това е верен отговор. И Иво ще избира сферите за трети кръг. Ето ги и тях. Испания. За жените с любов, човешкото тяло, във фермата, черно и военни работи. Иво, всичко е в твоя ръце. Така, за Богдан ще се опитам да го затрудня с военни работи. За мен я вземам Испания. Добре. Мислиш, че Богдан не е ходил в казарма? Сега ще разберем. И така. Иво, тръгваме за Испания. Оле! Твоята първа минутка в Испания започва сега. Кой крал на Испания абдикира през 2014-та? Хуан Карлос. Верен отговор. Кой е най-големият от Канарските острови? Тенерифе. Верен отговор. В коя автономна област в Испания се намира град Севиля? Андалусия. Верен отговор. Кой испански конкистадор завладял империята на инките е основател на град Лима? Пас. Как се нарича популярната студена испанска доматена супа? Гаспачо. Верен отговор. На първенството в коя държава Испания става световен шампион по футбол? Южна Африка. Верен отговор. Коя е била столицата на Испания до 1561 година преди Мадрид? Толедо. Верен отговор. А коя е съпругата на Салвадор Дали? Гала. Верен отговор. Кой е архитектът на прочутата Саграда Фамилия в Барселона? Гауди. Верен отговор. Кой наш актьор изпълнява ролята на Дон Кихот в телевизионния театър «Човекът от Ла-Манш»? Коста Цонев. Верен отговор. Последната секунда. Един пас стои при Богдан. Готов? Кой испански конкистадор, завладял империята на инките, е основател на град Лима? Кортес. Грешка. Писаро. Франциско Писаро. Ами, Богдане, стягай хубаво шинела. Твоята първа минутка във военни работи започва. Сега, по време на коя война от 17 век се състоят битките при Брайтенфелд и Люцен? Пас. По чий роман е създаден филмът «Войната на таралежите»? Пас. По време на коя война е потопен британския кораб «Лузитания»? Втората световна. Грешка, първата. Кой е авторът на романа «Шогун»? Джеймс Клавел. Верен отговор. От кои две държави е формиран военният корпус «Анзак»? Пас. С гражданската война в коя страна е свързан сюжетът на романа «Осъдени души»? Пас. Битката край кой германски град е известна и като битката на народите? Пас. От коя държава произлиза движението на талибаните? Иран. Грешка. Афганистан. Заради отказа си да участва в коя война е съден Мохамед Али? Вьетнамската. Верен отговор. Последната секунда. Десети въпрос звучи така. Кой изпълнява главната роля във филма «Добро утро, Вьетнам»? Робин Уилямс. Много пасове отиват при Иво. Готов? Готов. По време на коя война от 17 век се състоят битките при Брайтенфелд и Люцен? 30-годишната война. Верен отговор. По чий роман е създаден филма «Войната на таралежите»? Валери Петров. Грешка. Братя Мурмареви. От кои две държави е формиран военния корпус «Анзак»? Пас. Австралия и Нова Зеландия.
с гражданската война, в коя страна е свързан сюжетът на романа «Осъдени души»? Испания. Испания е верен отговор. Битката край кой германски град е известна като битката на народите? Лайпциг. Верен отговор. Така, Богдане, сега всичко е в твой ръце вече. За втория избор на сфери. За мен е човешкото тяло, за опонента в фермата. Да надикнем в човешкото тяло. Богдане, твоята втора минутка започва. Сега, как се наричат костите на пръстите? Фаланги. Верен отговор. Кой човешки орган се произвежда инсулина? Панкреас. Верен отговор. Как се нарича бялата част на окото? Зеница. Грешка. Склера. В коя част на човешкото тяло се намира тибията? Пас. Основната функция на кои елементи от кръвта е свързана с кръвосъсирването? Червените кръвоносци. Грешка. Тромбоцитите. Как се нарича най-външният слой на кожата? Епидермис. Верен отговор. С коя дума от латински се нарича долната челюст? Мандибула. Верен отговор. А как се нарича дялът от медицината, изучаваш бъбреците? Нефрология. Верен отговор. Кои са най-малките кръвоносни съдове? Капиляри. Верен отговор. Нарушенията в образуването на кой пигмент предизвикват албинизъм? Меланин. Верен отговор. В коя част от човешкото тяло се намира тибията? Това беше пас, който отива при Иво. Готов? Да. В коя част на човешкото тяло се намира тибията? Ухото. Не, намира се в краката. Иво, да тръгваме към фермата. Твоята втора минутка започва. Сега, период от историята на коя държава е големия картофен глад от 19 век? Ирландия. Верен отговор. Какво животно е Бейб от едноименния филм от 1995 година? Прасе. Верен отговор. От каква култура се произвежда шарлана? Мезухар. Грешка. От слънчоглед. От какви животни се добива кашмирената вълна? Кози. Верен отговор. От коя част на растението се прави подправката куркума? Корени. Верен отговор. Кой британски писател е авторът на книгата «Фермата на животните»? Джордж Оруел. Верен отговор. А как се нарича нишестето, добивано от корените на растението маниока? Пас. Кой нидерландски художник е автор на картината «Селяни и ядящи картофи»? Ван Гог. Верен отговор. Кой е авторът на стиховете към песента «Зеленчуци, който не яде»? Рамбо Силек. Грешка. Цанко Церковски. С кой актьор си партнира главните роли Колин Фарел във филма «Фермата»? Това беше 10-ти въпрос. А Колин Фарел си партнира с Ал Пачино. Един пас отива при Богдан. Готов? Как се нарича нишестето, добивано от корените на растението маниока? Знаем. То се нарича тапиока. Последни две сфери, Богдане, отново всичко е в твоя ръце. За жените с любов или черно? Какво избираш? За мен е черно. За жените с любов отива при шампиона. Твоята последна минутка, Богдане, в сфера черно започва. Сега, какъв цвят обикновено са те наречените черни кутии в самолетите? Червени. Грешка. Оранжеви. В коя държава е създадена групата Black Sabbath? Англия. Верен отговор. Кой френски писател е автор на романа «Черното лале»? Пас. Кой актьор изпълнява ролята на агент Кей във филма «Мъже в черно»? Пас. Колко точки носи вкарването на черната топка в снукъра? Пас. С кое прозвище е известен английския пират Едуард Тич? Пас. От репертуара на кой български певец е песента «Черно и бяло»? Пас. Кой наш поет родом от Копривщица е автор на стихотворението «Черна песен»? Пас. Продукция на коя държава е сериала «Черния списък»? The Blacklist. САЩ. Верен отговор. От кой град е футболният отбор «Черно море»? Парна. Верен отговор. Кой френски писател е автор на романа «Черното лале»? Много пасове отиват при Иво. Май, направи грешния избор. Иво, сфера черно те очаква. Готов? Готов. Кой френски писател е автор на романа «Черното лале»? Оноре де Балзак. Грешка. Дюма Баща. Кой актьор изпълнява ролята на агент Кей във филма «Мъже в черно»? Пас. Това е Томи Ли Джонс. Колко точки носи вкарването на черната топка в снукъра? 30. Грешка. Само 7.
С кое прозвище е известен английският пират Едуард Тич? Черната брада. Точно така, верен отговор. От репертуара на кой български певец е песента Черно и бял? Георги Христов. Верен отговор и последния въпрос. Кой наш поет родом от Копривщица е автор на стихотворението Черна песен? Любен Каравелов. Грешка. Димчо Дебелянов. И ово дойде време за твоята последна минутка за жените с любов. А минутката започва сега. На коя дата отбелязваме Международния ден на жената? 8 март. Верен отговор. Освен в яйчиците, в коя жлеза в човешкото тело се синтезира хормона естроген? Пас. Коя е първата жена, въведена в залата на славата на рок-н-рола? Пас. Каква е по народност първата жена, изкачила върх Еверест, Джунко Табей? Японка. Верен отговор. Коя е първата жена, летяла в космоса? Валентина Терешкова. Верен отговор. А коя е втората жена, избрана за министър-председател на Обединеното кралство? Маргарет Тачер. Грешка. Тереза Мей. Какво е малкото рождено име на майка Тереса? Пас. Коя е първата жена министър-председател на България? Ренета Нджоа. Верен отговор. А коя е дъщерята на индийския политик Джавахарлал Неру? Индира Ганди. Верен отговор. Коя американска писателка е авторката на романа Малки жени? Пас. Освен в яшенците, в коя жлеза, твоята минутка приключи. Богдане, 4 паса. Готов ли си? Да. За жените с любов. Освен в яйчниците, в коя жлеза в човешкото тяло се синтезира хормонът естроген? Хипофиза. Грешка. В надбъбречната жлеза. Коя е първата жена, въведена в залата на славата на рок-н-рол? Не знае. Голямата Арета Франклин. Какво е малкото рождено име на майка Тереза? Не знае. Агнес или Анеза. И последния въпрос. Коя американска писателка е авторката на романа Малки жени? Нейното име е Луиза Мей Олкът. Богдане, много добра игра. Влязахте наравно в трети кръг. Ива, честита пета победа. Мерси. Как си, Богдане? Ми дойдох, забавлявах се. По-различно, отколкото на дивана, но трябваше да го опитам и на живо. Виждах често усмивката ти по време на предаването и това ми харесваше много. Затова ти изпращам с аплодисменти и като победител, защото при мен всеки финалист трети кръг си тръгва като победител. Пожелавам ти хубаво лято и много, много, много споделени мигове с любимите хора. Благодаря ви. Приятна вечер от мен. Благодаря ти, че беше при нас. Благодаря. Чао. Много по-различно, отколкото когато седна на дивана. Първоначалното притеснение отмина след първи кръг, след като успях да премина и във втори. А достигането му до трети кръг е победа, на която даже не съм мислил, че ще постигна. Пожелавам на всички нови участници да бъдат бързи в бутона и да бъдат уверени в себе си, защото аз в началото не бях, но моята неувереност в крайна сметка премина в увереност, за да достигна до трети кръг. Честита пета победа! Свършиха пръстите на едната ръка, Иво. Продължаваме напред. Следващия епизод отново те очаква Жълтата банка. Колкото далеч ще ме заведеш, само от теб зависи. Това беше всичко от нас за тази вечер, уважаеми зрители, но вие не тъгувайте много. Утре в ефира на Българската национална телевизия предстоят много вълнуващи събития. Едно от тях, разбира се, е редовната ни среща с вас. А след това предстои да се насладите на откриващата церемония и първия матч от УЕФА Евро 2024 година. Сега останете с По света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви желая хубава вечер.